Хора, днес ще ви разкажа за преди няколко седмици аз бях на един футболен турнир. Не само аз, а всички всички добри от футбол от училище Свети Кирил и Методий, град Велинград. И сега ще ви разкажа какво ми се случи. Първо играем групова фаза и играем срещу два отбора. Побеждаваме първите с 3-1 и вторите също ги побеждаваме с 3-1. Аз бях вратар. Някой от вас, които гледат, защото имаш хипер много хора на този турнир, може да е играл с нас. Ако ни помните, ние сме Чепинец Велинград, аз па Чепинец, извинете, това ни е градския тим, а училищния ни е Ким. Ако мога някой да помни Ким, с жълти екипи, Свети Кирил и Методий, град Велинград. Ами това е и играем полуфинал вече, след групите директно играем полуфинал. И на този полуфинал играем срещу бъдещите шампиони, които бяха, а именно Никола Фурнаджиев 2. Те ни разпукват 8-2. Аз направих всичко възможно, всичките съотборници ми направиха всичко възможно, но просто Никола Фурнаджиев играха прекрасно в футбол. След това се паднахме срещу за трето и четвърто място още един матч, който ни беше най-тежък. Играеме цял матч 1-1 и се стига до дуспи. На мен ми вкарват 2 дуспи, всички сме се предали, изпускаме първата. След това един от моите приятели Васил вкарва, Кристиян Караманов вкарва, аз спасявам, един мой приятел Данчо вкарва, след това Краси вкарва и аз имам финал, и аз трябва да пада финална дуспа. Аз съм хипер притеснен. И аз се спасявам и ние печелиме. Дами и господа. И ние спечелихме толкова трудно. Те ни поведаха с 3-1, не с 2-1, с 3-1 ни поведоха. Аз съм се объркал, с 3-1 ни поведоха. И ние ги обърнахме с дуспите и ние ги обърнахме. Просто прекрасен матч. Взехме един медал. Ето го. Да го видите, трето място за училищните лъвчета. Ако ви е харесала тази история, която е по-истински чучен, харесайте, абонирайте се за канала за още такива видеа. И днес стримвам, да знаете. Да дойдете от 21:30 тук в моя канал, ще стримвам матча Реал Мадрид Арсенал на живо, аз и моите приятели. Благодаря за гледането. Чао! И хубав ден на всички, които гледат. И пак да не забравяйте, елате! Ще бъде хипер забавно. Чао! Хубав